Площите с пшеница, ако тази година в страната беха 11 милиона декара, аз един очаквам, че на година тази цифра ще бъде редуцирана. Аз самия като производител ще редуцирам по площите с есенници. Свръхпроизводството на зърно в световен мащаб ще доведе до ниски изкупни цени. Неблагоприятните климатични условия понижиха средните добиви от пшеница и ечемик в Бининско. Явно природно климатичният фактор се оказа своето влияние. Средните добиви при пшеницата са 400 кг от декар, при ечемика 450 кг, а при рапицата 380 кг от декар. Вече се наблюдават и фалити на производители в Видинско. За земеделските производители от региона рапицата, слънчогледа и соята са алтернативни култури, коментира още Александров.